Уважаеми зрители, един от гостите на миналото предаване беше Станислав Недков. Стъки, така да се каже, острието на антипротестерите. В интервюто бяха споменати името и на Бабикян и на Добри Божилов. Добри Божилов поиска право на отговор. Той сега е в нашето студио тук, но преди това да си припомним онзи отрязък от гостуването на Стъки, където стана дума за Божилов. За по-малко, чита друг твой пост, за по-малко денонощия над 3000 души ме подкрепиха в битката срещу жълтокървявите медии, бълващи всякаква гнус срещу популярни и успели българи. Кои са тия жълтокървяви медии? Тези, които пишат срещу мен специално. А именно? Сега реклама няма да правя, защото... Сашо, ти си интелигентен човек. Що се занимаваш с глупаци такива? Не бе, това е твои думи, аз не се занимавам. Това са твои думи. Защо се занимаваш с тия хора? Питам те, кои ги имаш за жълто кафяви и примерно Блик и Пиц за, и Пик и Блиц, за какви ги имаш? Не чета нито Пик, нито Блиц. Нямаш пред тях, предполагам. Нямам предвид тях, защото там не съм видял новина за мене, която, която не е истина. Тези... Каква лъжа са написали за тебе, жени, което толкова ти е досъдно? Еми, ти знаеш сега, ти си подготвен. Подадох сигнал срещу лицата Арман Бабикян, Добри Божилов и още някои човека да бъдат проверени. Питай ме каквото решиш. Едва ли ще ме поканиш неподготвен на разговор? Не става дума. В кой сайт на Бабикян и Добри Божилов са излъгали по твой адрес? Тези сайтове, защо подадох срещу тях? Да. Защото в две уважавани медии, няма да ги казвам кои, за да не правим реклама, и един разследващ журналист по пътя на своето разследване, чрез искане от компанията за домейн компанията на тия сайтове, получава официален отговор, че сайтовете, за които става въпрос, са били платени от един от тримата етия. Става дума за Бабикян. И заради това нещо подадох сигнал срещу него и срещу други. Това е. Но аз съм подал сигнал с въпрос, имат ли нещо общо с тия сайтове. Това е сигнала. Аз не мога да обвиня тех или не ли, но съм помолил полицията да разследва на кой са тия сайтове. И така, господин Божилов. Мисля, че съвсем очевидно, че единственият смисъл на този сигнал е за да се появи господина след това по медиите и да казва: ето, аз подадох сигнал, тие са престъпници. Знаете, че това се ползва масово като охулване. Аз от миналата седмица вече в 15 сайта пиша право на отговор. За така късмет повечето ми отговарят подобно на вас позитивно и ми го публикуват. Трябва да ходя да се обяснявам сега навсякъде, че нямам сестра. Всъщност всичко това е една гигантска глупост. С господин Недков изобщо не го познавам. Допускам, че той е въвлечен в някакво такова охулване на част от протестиращите. Някой друг му е казал: кажи ги тия, оплюй ги, нали? И това е целият резултат. Нещо всъщност с някой сайт имате или като ръководство, като менажиране? Не съм писал нищо за Станислав Недков, с изключение на когато той зададе трите въпроса там на отровното трио. Аз написах три насрещни въпроса, най-важният от които беше как може 2 милиона евро и там килчета злато да бъдат вкарани през 30 души охрана от НСО в резиденцията на премиера. Това зададох въпроса. Нали? След като той задава въпроси на отровното трио, аз му зададох насрещния въпрос. Въпросът не е точно към него, е по-скоро косвен към Бойко Борисов. Това е. Той, известно е, че аз съм активен привърженик на протестите, подкрепям ги. Разбира се, нямам това влияние, което имат Бабикян и отровното трио. Те имат много повече позитив в медии и така нататък. Аз съм по-скоро във Фейсбук активен. И сега резултата от това, виждате, покрай Бабикян, може би, аз се озовах некъдето трябва. Става дума, имате ли нещо общо, поне по документи, с някои от сайтовете? С сайтовете, за които той говори, нямам. Аз имам много сайтове, аз това работя. Всъщност, аз съм IT специалист, имам сайт за политически коментари, който се казва коментари.com, имам сайт за майтапи, който се казва GDL News. Вероятно, заради него ме свързват с фалшиви новини, но там всичко е ясно усочено като майтап и с големи букви горе иронизирам, дори себе си пиша: не слушайте, това е един умерено лут и така нататък. Тоест, по никакъв начин не се стреми някакво подвеждане.
Добре, как ви се, по кой начин, на каква база ви навързва и вашето име? Вижте, не мога да ви кажа, тази грешка в интерес наистина се случи преди 2 години също. Тогава 24 часа с едно така не много професионално журналистическо разследване пак обявиха Бабикян и Добри Божилов, за, че стоят за тайто от фалшиви новини. Аз тогава пак писах право на отговор, те го публикувах, аз сметах, че този въпрос е приключен. Сега фактически Стъки в момента повтаря това, което е написано тогава в 24 часа преди правото на отговор. Нет. Аз нямам нищо общо с информиран нет. Дори ме съмнява и Бабикян да има, защото той е възрастен човек, нали? Така, не искам да го обиждам, нали? Но изглежда сериозен. Човек се занимава с такива глупости. Това ми изглежда абсолютно несериозно, но излязоха тези публикации и сега те се преповтарят, вероятно с цел да се така, да се създаде една такава тиня, една каша от информация, която... Викаха ли вече за да наразпит? Не, не са ме викали. Допускам, че няма да ме извикат всички тези глупости, просто те нямат никакъв смисъл. Но ако ме извикат, ще отида. Добре, така. Не, тя ваше име, мисля, че дори в разследване на ГДБОП нямаше някаква проверка там. Не, не, няма никакви разследвания, никакви на ГДБОП няма. Това преди 2 години, 2018, когато 24 часа го писаха, като ми се обади журналиста, аз го питам, защо ме занимавате с тия сайтове? Тогава не беше информиран, не бяха някакви други там, забравя ги, Вален Нюс, не знам някакви, тогава някакви други ми приписаха. И аз го питах, откъде той? Ами, така информация имам. Откъде имаш тази информация? Така и не разбрах откъде има тази информация, що ме свързва. Допускам, че е станало някакво объркване в началото, защото GDL News няколко пъти го цитираха непредпазливо като истинска новина. Примерно, помните, имаше една новина, ма тя ясно обозначена като шега, че турски танкове са влезли в България и не искат да си тръгнат, нали? И дори BTV я цитираха, нали? И след това стана ясно, че е майтап, нали? Това е GDL News, не новините. Това са всички такива. Вестник Стърше, Шоуто на Слави, това са такива. И допускам, че от тези неща е станало нещо, но да ми се приписват на мен всички сайтове са фалшиви новини и за, и да речем, за сериозните фалшиви новини, които няма обозначение, че е фалшива новината, които директно охулва или оклеветява някой, каквито има страшно много фалшиви новини. Това е безспорен факт, може да го видите. Това да ми се приписва, това е, мисля, че затъваме в някаква глупост чудовищна. Евентуално някакви съдебни действия срещу таки? Съдебни действия. Защо хората са на улицата, господин Диков? Ако сега заведат дело срещу Стъки, решението ще е след 8 години и ще бъде осъжда Стъки на 500 лева глоба. Или обратното, Стъки осъжда Добри, че е виновен на 500, или че аз съм го оклеветил. Нали? Ние нямаме правосъдие, за да ми задате въпроса, ще се съдиш ли? Кой ще се занимава с такива глупости и с такива щуроти? Няма, не мисля да се захващам из общество. Просто искам право на отговор и благодаря, че ми се даде това право. Окей. Okay. Това беше правото на отговор на Добре Божилов, уважаеми зрители, след миналото гостуване на Стъки тук в това предаване.